Здравейте, пичи, здравейте и добре дошли, аз съм Преслав Етел Трит Иванов. Днес е събота и вашият шести ден от седмицата. Току-що беше озарен от това невероятно видео, което вие цъкнахте веднага. Днес имам много прекрасен гост. Това е Никола, известен още като Skyman, известен още като Скуман. Защо Скуман? Ами, защото Skyman така се пише, че игрека много, много ми харесва да е просто на български. И освен това съм решил, че като си купа следващата кола, като сме на корсата най-накрая, ще си взема и къстъм номер, на който да пише Скуман. Actually, можеш да. 7000 ля. Еми, 7000 ля, сега две корси давам и е мой номера. Е, какви са тия твоите корси? Некви ОПЦ-та ли са? Некви специални? Ами, трябва да са корса за 3500 ля. Аз я взех за 3000 ля моята корса, запазена, идеална, нищо и нямаше. Ага. Аз се разбих, нали, няколко пъти, но то това е нормално. Но корсичката си беше идеална. Печагата, дет ми я даде, ми я и обслужи, всичко точно, идеална за блъскане просто. Той толкова се е радвал, че те преебал да си купиш корса за 3000 лева, че даже ти е смирил маслото и филтрите. Е, не бе, то беше през някакъв познат, не трябва да съм преебан. Не знам, те нашите го мислиха това, аз исках BMW 7 серия. Ама 38 или нещо по-ново? По-ново, аз не съм фен на ретро автомобилите, мене много макефи вътре интериора да е нещо малко по-новичко, 2007-2008, нещо е такова, примерно. Е, чакайте. Кои бяха? Иво, тея гадните седмици след Т38-65 ли бяха? Ама те са отвратителни. Иначе, по принцип, знам, че F01, които са... Те са с първите с големите решетки, те са окей. Но предишната мисля, че са E65 или нещо такова. Сигурен съм, че тук ще пише какво са всъщност. Или са E65 или E68, нещо такова, E60... Нещо такова ми се върти в главата. Знам, че те първите, които са с iDrive-а, с инфотеймента, са много зле. А как мога да наречеш най-красивия седан, правен някога ретро автомобил? Еми, не знам, аз не го разбирам това любовта към старите автомобили. Ма аз съм странен, мен нема кефи и махагона вътре. За мен е най-красивия интериор на BMW с тази сивата пластмаска, не знам. Виж, няма да говоря с теб за автомобили. Абсолютно категорично от този момент нататък отказвам да водя с тебе каквато и да е дискусия за автомобили. Чакам да ме возиш в Скумана. Добре. Тогава ще го уважа и започваме с теб да си говорим за твоите любими апове за телефона. Първо бих искал да те попитам какъв телефон използваш. Аз използвам iPhone, в момента съм с iPhone 11. Решил съм да си смена телефона тази година, нещото ми трябва, защото малко ми писна от тоя. И освен това, откакто почнах работа, ми трябва Pro модел на iPhone, понеже трябва да правя снимки от събития. И понякога ми се налага да зумвам, а 11-ката и съответно 12, 13 и 14 айфоните имат само дигитален зум, докато протата имат до 3 пъти оптичен зум. И имам нужда да мога да зум на 3 пъти, без да се разваля качеството. Шо не ти командировате на Sony? Аз между другото си ползвам фотоапарата в последно време, моя личния, но по-лесно е с телефона, защото вчера бях на пожар. Снимам снимки на пожара с фотоапарата, вада лаптопа от раницата, пращам снимки, докато с телефона просто снимам, пращам и може да се качват нещата, когато е спешно. Да, това има много логика. Добре, значи с огромно удоволствие бих искал да чуя кои са твоите топ 5 апове на телефона, за разлика от миналата класация, която, дами и господа, може да отидете в канала на DesktopBG и да гледате миналата събота. Тази е доста субективна. Това са просто топ 5 аповете ти. Ами, на пето място съм поставил Instagram, понеже това е социалната мрежа, в която прекарвам най-много време, освен YouTube, но не мисля, че YouTube мога да го сложа като ап за телефон. Освен това, в последно време аз съм роб на кратките видеа в вертикална форма. Любимото ми е, аз много обичам да се разхождам. Примерно, излизам от нас, слагам си слушалките и преди слушах примерно 2 подкаста по 2 часа, докато се прибера. В момента излизам, взимам си кафето, върва по улицата и 2 часа се скроват. Просто тиктоци, шортове, рилове. В Инстаграм го има това, но в Инстаграм сторитата са най-добрите сторита.
И просто затова смятам, че Instagram е суперир социалната мрежа, защото една социална мрежа трябва да се измерва в това колко са добри сторитата. Не знам дали си забелязал, но сторитата са най-много продаващия, най-добре конвертващия маркетингов инструмент от инфлуенсър маркетинга. Сторитата продават. Сторитата, да, защото хората хеме някакси не е пост в социални мрежи, не е да пишеш във Facebook, купете си това, ама някакси не е и гледайте това 20-минутно видео, защото трябва да си купите тия обувки, и е златната среда, примерно. И call to action-ът ти е линк на екрана. Да, да, което е, да. Което е 10-10. Добре, съгласен съм с твоето разсъждение за Instagram. Обикновено като някой като има Instagram в петицата си, говорим за косплеерки, за някакви моделки, такива работи, ти даш интересна алтернативна перспектива. Номер 4. Номер 4 е Premier Rush, която не знам actually дали може да се ползва на телефон. Би трябвало да може да се ползва на телефон, аз я ползвам на iPad. Защото взех си iPad миналата година, смятам, че това е много добро решение между другото, ако имате излишни пари или ако не правите кой знае какво на компютъра и примерно пращате имейли, пишете документи, iPad-а може и ви свърши работата, ще ви излезе повече пари отколкото компютър, но е страшно удобно, защото може да го дигнете от клавиатурата, да си го разнасяте наляво надясно. Аз съм с 12,9 инчов iPad и Premiere Rush е много, много добра програма за обработване на видеа, когато нямаш достъп до нали вече истинска програма за едит на видеа. Доближава се скандално много, ако се занимавате с content creation, Premiere Rush може да ви върши работа дори за YouTube видеа да ги едитвате. Аз така бях на морето и трябваше да едит на едно видео по спешност и го едитвах през iPad-а, рендва ги страшно бързо нещата. Примерно аз ренднах 20-минутно 4K 60 FPS видео за нещо от рода на 15 минути. Нещо, което на компютъра ми няма как да стане. Добре, а ти го ползваш с тия клавиатурките, дето го штракваш в него? Ами аз ползвам на Apple вградената, не вградената ми, тяхната си клавиатура, която е с много силен магнит. Имаш клавиатура като на MacBook, на по-старите MacBook-и, сложена на една гумена поставка с самите копчета. Отдолу си имаш тракпад и работата е идеална. Ти освен това, той е с USB-C iPad-а, та можеш да вържеш мишка принципно и истинска клавиатура. И в момента с новия iPad OS даже позволяват истински external monitor, защото до сега просто мирърваше екрана на iPad-а в това тяхната си така, да, резолюция, но в момента може да си изкараш направо един USB-C dongle, карваш мишка, клавиатура, HDMI кабел и iPad-а с Premiere Rush може да ти бъде editing станцията. Добре, това е много интересно. Оценявам го изключително много като включване в топ 5. Освен това, ако снимате видеята си с iPhone, можете чрез AirDrop да си прехвърлите видеята за половин секунда на iPad-а, да ги едитнете и да ги качите. Просто става целият сетъп такъв за мобилен контент creation, може да се направи много лесно. И това е може би най-добрият сетъп за мобилен контент creation, който съм чувал до сега. В смисъл, скъп е, комплексен е, но е наистина ефикасен. Еми, аз си търсих нещо, което да мога да ползвам в редките случаи, когато пътувам. Защото едно е да не можеш да едитнеш за една седмица видеа напред, но от време на време се случва това да не мога да стане и да трябва да кача едно видео, което не съм вкъщи. Добре, номер 3. Номер 3 в аповете за телефон съм сложил Google Maps. Мъжко. Не защото са губа, аз имам страшно добра ориентация, аз запомням, аз усещам посоките. Аз знам кога върва на север, знам кога върва на юг. В Пловдив аз познавам целия град. Мисля, че на GeoGuessr в Пловдив по едно време на пловдивската карта имах най-високия скор, но просто хората го направиха страшно бързо. Аз не мога толкова бързо да ги познавам, но иначе знам всички квартални улички, знам как се стига от точка А до точка Б най-бързо. Имам си усет, мога се ориентирам по карта. Обаче ползвам Google Maps, когато супер много бързам, за да мога да видя колко време ми трябва за да стигна до там и да знам, че ще стигна по-бързо, защото когато Google Maps ми даде, че от точка А до точка Б са 15 минути, аз знам, че с моето ходене това са максимум 10 минути и знам, че имам време. Не се прави, просто корсата лети. Корсата лети, естествено едно и две големия мотор. Едно и две ли е големия мотор?
Не бе, има по-големи. Има по-големи. Аз съм се надъхал един ден, тая корса ще я направя животно. Или ще изложа 1.8, или ще изложа тройка бензин на BMW. И на 900-те килограма на корсата, това ще хвърчи просто навсякъде. Слагаш един N54 V30 на бари половина и седи гледай. На мене ми разправят легенди за някаква корса в Пловдив, която се кара само по писти, която е 6 коня. Вие поне имате писта близо до Пловдив, ако не е друго. Коя? Село Калояново, писта Дракон. А, верно. Малко на север и си ти. Да, да, сетих се. Аз дори скоро ходих близо до Калояново, не знам що ми е свърчало. Аз всеки път като ходя към пистата, мирам през Пловдив, да мирам през пешеходния мост, си взема желирани бомбони. И преди да ядеш кембе, ама кови да ти отрепа шкембеджейницата. Е, те не го ли преместиха? Къде са го преместили? Верно ли да? Аз си спомням как ти го пращах. Няма трапезица вече аз въобще. Аз бях супер скандализиран от факта, че ти имаш бизнес, който работи 20 години за 2 месеца да е затворен, ти се налага да фалираш. Смятай на какви тънки ден за ден маржове са работили. А, смисъл ти 20 години да имаш бизнес и да... Да си на нулата. Окей. В смисъл за 2 месеца. Звучи инсейн между другото. Защото той затвори преди да отворят държавата. Аз това си го спомням. Да, да, да. А те бяха 56 дена, мисля, че. От 15 март до 11 май, нещо такова. Нещо е такова беше и печагата си дигна чукалата. Там това, което беше пристроено към сградата, го няма. И... Верно? Да. То е супер близо до нас, принципно. Той е на 3 минути от нас пеша и го виждам редовно мястото, където беше трапезата. Плаче малко. Но Google Maps съгласен съм. Споделяме добрата ориентация и Google Maps определено е много полезен инструмент. На второ място съм поставил една игра за телефон, която в последно време цъкам супер много. Тя се казва Match Masters. Аз принципно съм много голям фен на игрите тип Candy Crush, дето събираш няколко еднакви. И съм прекарвал часове наред, преди беше една дет 100% си виждал рекламата супер често. Дават реклама на мини игри с една риба. Ама тя всъщност, трябва да дръпнеш една ръчка, рибата да отиде напред. А, да. Това всъщност почти го няма в играта. Тя е Candy Crush игра, но там съм примерно на 2700-то ниво, нещо е такова. Но в последно време я смених за Match Masters, защото тя е едно в едно, имате 5 хода по 2 премествания. Като събираш сини, си зареждаш бонуса, който е нещо специално се случва и общо взето дигаш купи. Като аз съм, мисля, че около 22 000 купи в момента. Гледах си скрин тайма на телефона за последната една седмица и имам 12 часа за една седмица Match Masters. Това е бая. Защото са прибирам, пускам си на компютъра да гледам нещо, лягам си на стола, дигам си краката и 2 часа се играе Match Masters. Наркоман! Малко е такова, наркоман! Да. Ужас! И през останалото време си ще циклиш Binding of Isaac. Последно време съм го намалил Binding of Isaac, но просто минали една-две седмици, трябва да се влезе да се види какво правя. Никола, ти си човек с проблеми. Не знам как да ти го кажа по друг начин. Кой ти обаче... Топ апа ми е Revolut. Защото аз не съм особено доволен от банката си, до съм и клиент от прекалено много време и просто ги държа. Но Revolut е толкова удобен. Пратиха ми картата за една седмица. Имам си карта, имам си от телефона да плащам. Когато започнах да се занимавам преди, мисля, че 2020, да, започнах такова съвсем любителски да си купувам някакви стокси крипто. Изобщо не съм навътре в цялата работа, но го направих точно, защото в Revolut-а ти излиза постоянно. Оттам се заребих, затова съм го ползвал. Пращам пари на приятели, те ми пращат пари. Просто Revolut-а е направено толкова удобно в сравнение с физическата банка, на която аз съм клиент, че просто няма как да стане по-добре. Напред ли си от стокс и крипто? Това е много важният въпрос. Ми бях. После си изкарах всичките пари и ги набих в едно NFT. О, не, не! Още холдвам, защото сега да го продам, аз съм 2000 лева долу, голяма работа, смисъл няма да си спеста, дали съм 2000 или 2800, голяма работа. Надявам се, че един ден ще се дигне и това е. Добре, какво е това NFT? Swampverse. Това са едни жабки много готини. Тоест има жабка за 2800 лева, която в момента струва 800 лева.
Аз не съм влизал от 4 месеца в OpenSea. Която аз преди 4 месеца струва 800 лева. Аз се надявам да е 800 лева, но пък успях да изкарам едно YouTube видео от това, което събра примерно 2000 гледания. Защо си купих картинка за 2800 лева? Е, бейтърско е, да, няма спор. Еми, аз просто хем искам NFT, хем, нали, заглавие има в цялата работа. Добре. Няма да ти се смея много, обещавам. Благодаря. Благодаря. Да, това ми беше малкото смеяне. Заключителни слова? Играйте Match Masters, никога няма да станете по-добри от мене, но все пак играйте, защото играта е забавна. Си купете iPad, не знам, мисля, че така мога да резюмираме всичко, което казах. Да, и внимавайте с жабките. Жабки да. Само в Наруто. Ей, на Харибо жабките са много яки. Така е. Като отворихме темата за желейните бомбони. Харибо, просто жабите са топ. Добри са. Аз съм им фен. Зеленичкото е хубаво, но бялото е още по-хубаво. Фен съм им. Уважаеми дами и господа, ако вие сте фенове на Харибо жабките, директно се абонирайте за канала на SmartphoneBG, набийте камбанката и отидете да последвате Скумана в неговите социалки. Всичките линкове са долу в описанието. Задължително, миналата седмица отидете да гледате него в канала на DesktopBG. Тази седмица пък има ново видео с нов гост там. И отидете в LaptopBG, за да гледате кои са любимите софтуери на нашите минали гости от минало време. С най-голямо удоволствие, както винаги, за вас бях Преслав Етелтрит Иванов и до скоро. Чао, чао!